Артур Брил на вашите екрани, изключително талантлив немски боксьор. През 2010 стана световен шампион за юноши, а след това и младежки олимпийски шампион. Българските фенове може би го помнят от Европейското първенство за кадети през 2008 в Пловдив, когато стигна от четвърт финалите. Срещу него е един от големите професионални боксьори, които ще се пробват да играят на Олимпиадата. Амнат Руен Руенг с 17 победи, 5 от тях с нокаут и една загуба. Профи бокса на 36 години тайландеца. През май той загуби титлата на Международната боксова федерация в категория Муха. Забележете, тази категория е до 50 кг и 800 грама. Беше нокаутиран от Джон Риел Казимиро в реванш и мъжах. Преди това направи 5 защити на световната титла. При аматьорите с бронзов медал от световното първенство в Чикаго през 2007 участвали на Олимпиадата в Пекин и бронзов медал от азиатските игри през 2010 преди да стане професионалист. Въпреки че започна много сериозно при юношите, Артур Брил след това не успя да блесне при мъжете. На стоното за юноши през 2010 той се справи с българина Денислав Суслеков с 4 на точки, записа и още успех над него на младежката олимпиада след 2 на 2 и повече пласирани удари. Определено лови срещу българи на Евро 2011 в Анкара се справи с Айрин Исметов в първия кръг. Керая Куп, имаме дама съдийка, която ще бъде рефер на тази среща. Брил участва и на предишните квалификации за Олимпиадата в Лондон, но не успя да пробие. Участва в световните боксови серии. Там има актив от 2 победи в 4 мача. След това се пробва и в професионалните серии на ИБА. Там е с 6 загуби. Скоростта тук ще бъде на страната на тайландеца. Сериозна разлика в ръста между двамата. Опитва десен прав Руен Руенг. Дясно куче по сир Артур Брил. Бързо засрещане с ляво куче от страна на Руен Руенг. О, какво дясно куче на Артур Брил. Много тежко попадение. Веднага немеца се хвърля. Хитро Амнат Руен Руенг прихвана своя противник. Видяхме в предишния матч превъзходство на един класически професионален боксер като Кармина Томазонен над Олег Довгун. Сега тук може би ще бъде по-интересният сблъск, защото Руен Руенг е много сериозно име. Беше вдигнат във въздуха тайландеца. Чудно защо Руен Руенг отива чак в тази категория. Би могло да се пробва и при 52 кг и при 56. Не би трябвало да има проблеми да влезне в тези тегови дивизии. Ляв прав, няма да има нокдаун. Това е отсъждането на реферката. Силно започва Артур Брил. Апрекати в тялото на Артур Брил. Получаваше забележки Руен Руенг на два пъти от реферката. За това държане пропускат крушетата на Артур Брил. Много мощ имаше в тях. Заключителни секунди. Всеки момент ще чуем гонга. Артур Брил с убедителен първи рунд.
От огромно значение беше неговия по-добър растък на ръцете. Успяваше той да стигне. Амнат Руен Руенг. Вижте какво хубаво дясно круше. Едва не свали на земята тайландеца. Имаше още един подобен удар. Даже два тук виждате. Един след друг с лявата ръка. Загуби равновесие Руен Руенг. Някои рефери биха отсъдали тук и нокдаун. Охо, това е... Това е началото. 10 на 9 точки за тайландец дават съдиите. Много странно. Много странно. Не трябва да се стряскат от подобни точкувания. Политиката в олимпийския бокс е на много сериозно ниво. Дори на моменти се справя без никакви проблеми с спортния елемент в бокса. Като по този начин плюе директно върху труда на тези момчета, които тренират с месеци, с години, за да постигнат своята мечта да се бият на олимпиада. Виждам как може да бъде даден рунда за тайландеца от това, което той показа през първите 3 минутки, но и това се случи. Даниел Асенов по време на квалификационните битки беше порязан брутално на квалификацията в Турция. Тогава той имаше два шанса да спечели квота. И двата ги загуби. Предвиден от тях беше особено брутално ощетен. За щастие, той е един от тримата българи, които ще се бият на олимпиадата. Взе си поправка Тайсън и то по впечатляващ начин на втората квалификация в Баку. Там фото взе и Симеон Чалмов при жените. Станимира Петров категория до 51 кг ще ни представлява. Чалмов при 69 кг, Даниел Асенов при 52 кг. Дано поне Артур Брил не знае какво са отсъдили. След първия рунд съдиите не е разбрал нито неговите треньори, защото това брутално може да ти подрежи крилата, да играеш толкова добре, да пласираш толкова хубави удари. И накрая точките да са за твоя съперник. Търси тялото Артур Брил. Пробва дясно круше немеца. Забележка към Руен Руенг да си вдига главата. Десен прав в целта, едно от хубавите неща, което показва Руен Руенг от началото на тази среща. Може би едно от малкото неща, по-точно казано. Леви крушета. А сега Руен Руенг държи. Очевидно е това. Не иска да пуска дори след знак брейк. А реферката се прави на луда, че не вижда това. Ясни са нещата. Жалко само за Артур Брил. Трябва просто да получи официално предупреждение. Амнат Руен Руенг. Не спира да държи. Дава всичко от себе си Артур Брил, старае се. И играе не лошо. Сега може би ще ни покажат как са оценили съдиите и втория рунд. Бях се зарекал преди началото на турнира да не обсъждам много-много съдиите, но наистина преля чашата преди малко. Втори рунд беше малко по-равностоен в сравнение с първия, но ясно тук какво се случва. Време е за третата част. Артур Брил се нуждае от нокаут,
Никой няма да му даде 10-8 точки превъзходство в този рунд. Да много знае той това. Амнат Руенг продължава да държи. Навежда главата си тайландеца, бута напред, руши играта. Артур Брил пробва да загражда ляво куше с вътрешната част на ръкавицата. Не, прекалява, Амнат Руенг не слуша командите на рефера. Дамата в бяло, вероятно е подкована преди матча. Знае какво трябва да прави. Всеки нормален рефер щеше отдавна да е дал официално предупреждение на тайландеца. Наистина отвратително това, което се случва. Срам просто за олимпийския бокс. Заслужава си някой на трибуните да вземе една касетка с домати и да започне да замеря целият съдийски апарат. Начало с реферката. Нищо не играе Амнат Руенг. Аз няма да се очудя, ако му дадат и този рунд на него. За да е сигурно всичко. Добро крушена. Артур Брил сега трябва да се хвърля той. Една минутка остава до края на матча. Но е изключително трудно, когато я държат непрекъснато да направиш каквото и да е. Срамно, срамно е положението. Опитва се Артур Брил, 23-годишният немец, да направи нещо. Но безуспешно. Заслужава си дисквалификация на Труен Руенг. Изобщо не става просто за официални предупреждения.